Здравейте, уважаеми дами и господа! Какви продукти да включим в листното подхранване на пшеницата и ечемика? Кои са топ предложенията при царевица и слънчоглед за стопанската 2018 година? И как да закупим комбайн по най-изгодния за нас начин? Ще ви представим и високотехнологични машини, включително най-голямата самоходна прескачка в света. Всичко това в днешното издание на Бизнес новините с мен Косара Тролева. Какво означава да направиш печеливша инвестиция? Фирма Opticom дава най-точния отговор. Покупка на комбайн Росселмаш на изплащане за 60 месеца с 0% лихва. А защо точно Росселмаш? Защото това е високотехнологичен, високопроизводителен и надежден комбайн. Убедете се сами. Фирма Opticom отдавна си изградила име като гарант за първокачествена агротехника, като прибавим към това и наскоро стартиралото партньорство с бранда Ростелмаш. Модерните фермери вече имат свой ориентир за точния избор на машини. Офертата става още по-неустоима с новите условия от Opticom. Покупка на зърно комбайн Ростелмаш на изплащане за 60 месеца без никакво оскъпяване. Зърнокомбайнът Вектор 425 няма как да не ви впечатли с техническите си характеристики. Голям ъгъл на обхвата на контрата 130 градуса, а диаметърът на вършачния барабан е 800 мм. Машината постига голяма площ на вършеене. Предлага възможност за работа с по-ниски обороти на барабана и по-голяма хлабина. По-малко натоварване на ситата и до 95% сепарация по време на вършеенето. Отчитайки факта, че капацитетът на този клас машини е около 20 декара на час, при нива с добив около 500 кг от декар следва, че за 10 часа работна смяна ще имаме 100 тона зърно. Не по-малко атрактивен е и моделът Across 595+. Диаметърът на вършачния му барабан също е 800 мм, а ширината му е 1480 мм. Обхватът на контрата е 130 градуса. Електронното регулиране на хлабината между вършачния барабан и контрата от кабината е 1,38 квадратни метра. Комбайнът има система за довършаване. Вършачният апарат на Across 595+ осигурява максимална производителност на машината от 45 тона на час или прави възможна жътвата на 20 000 декара за сезон. Капацитетът на този клас машини е около 30 декара на час при нива с добив около 500 кг от декар, следва, че за 10 часа работна смяна ще имаме 150 тона зърно. Благодарение на фирма Opticom, родните земеделци ще могат да оборудват стопанствата си и с зърнокомбайна Ростелмаш модел RSM-161. Диаметърът на вършачния му барабан отново е 800 мм, ширината 1630 мм. Машината има площ на вършеене 3,3 квадратни метра. Диаметърът на сепариращия барабан е 750 мм, а ширината му 1630 мм. Комбайнът е с електронно регулиране на хлабината между сепариращия барабан и контрата от кабината. Освен това е с независимо регулиране на хлабината на вършачния и сепариращия барабан. Важна подробност е, че вършачния апарат Тетра процесор осигурява максимална производителност на машината от 45 тона на час или прави възможна жътвата на 20 000 декара за сезон. Следващият модел от гамата комбайни на Ростелмаш е моделът Торум 765. Това е аксиално роторен комбайн с 4 броя захранващи барабани. Всеки следващ барабан повишава скоростта за превенция на задръстването и максимално добро захранване на основния ротор. Товароподемността на машината е 3900 кг. Комбайнът е с каменоловител и хидравлично реверсиране, контролирано от кабината. Капацитетът на комбайна е повишен с 20% с по-добро захранване на основния ротор. Роторът е задвижен от планетарен CVT механизъм, уникално хидромеханична трансмисия, която взимства предимствата на двата типа задвижване. Плавен и точен контрол на скоростта, работа при високо натоварване и надежна трансмисия без ремъчна предавка. И още новости от Ростелмаш. На тази годишното издание на Агритехника компанията представи най-дълго очакваната премиера – комбайнът Нова. Най-съвременният в света зърнокомбайн от компактния клас 3, създаден за прибиране на зърно на неголеми площи са сложен релеф и нестандартни контури. Лек, бърз и маневрен. Комбайнът е универсален и се агрегатира с разширен набор хедери за бяла жътва, бобови и окопни култури. Фирма
Фирма Стойчеви е официален представител за българския пазар на френския бранд Caruel. Компанията е специализирана изцяло в производството на прикачни самоходни прескачки за земеделска дейност. С уникалната си прецизност на работа, здравина и дълъг експлоатационен живот, прескачките Caruel се радват на все по-голяма популярност в Европа. Благодарение на фирма Стойчеви и българските фермери могат да имат тези модерни машини в своите стопанства. Основните предимства на машините са, че имат подсилено шаси, особено подходящо за българските полета, пирамидален резервуар без никакви тръби и штанги с система против люлеене. Всичко това позволява да се извършва качествено пръскане с висока работна скорост до 20 км в час. Прикачната пръскачка Caruel Olympia е със здраво шаси, което осигурява висока стабилност и издържливост, като гарантира отлични условия за работа. То защитава реколтата, както и механизмите на пръскачката. Долната част на пръскачката се предпазва от метална плоча, а механичните части посредством странични капаци. Новите модели на Olympia осигуряват широк, удобен и безопасен достъп до основния отвор на резервуара. Цялата гама прескачки Olympia е сертифицирана за движение по пътната мрежа с скорости на движение до 25 или до 40 км в час. Специалното окачване осигурява на прескачката висока стабилност както при транспорт, така и по време на работа. Основният резервуар на прескачките Caruel се произвежда от полиетилен с дебелина 12 мм. Премахването на тръбите от вътрешната им част минимизира задържането на препарата и улеснява измиването. Машината е с бутално диафрагмена помпа, което осигурява голям дебит. От Caruel са разработили и патентовали специален въртящ се механичен нивомер, който гарантира точно измерване в целия диапазон и при всякакви условия. Резервуарите за чиста вода са с капацитет 350 литра за прескачките 2500 и 3200 и 400 литра за прескачка 4000. Штангите на прескачката гарантират производителност и стабилност при всякакви условия. Штангите Alouette са стоманени с размери 18, 20, 18, 20 и 24 метра. Окачването е тип махало с система против залюляване с подвижен централен амортизатор. Разполагат с трипосочна автоматична предпазна система и защита на дюзодържателите. Штангите Phoenix се предлагат с работна широчина от 32 до 38 метра, като има възможност за промяна широчината на штангите от 32 до 33 метра или 36-38 метра. Използвани са геобразни профили за осигуряване на гъвкавост и здравина, както и междинни усилващи стоманени елементи, осигуряващи висока издържливост на конструкцията. Окачване на штангите също е тип махало, с система против залюляване с подвижен централен амортизатор. Самоходната пръскачка Caruel Nymphaeus осигурява високи резултати и чисто пръскане. Решена в 4 различни капацитета – 2500, 3200, 4200 и 5200 литра. Пръскачката може да бъде оборудвана с три типа штанги от 18 до 32 метра, от 32 до 38 метра и големите алуминиум штанги от 40 до 44 метра. По този начин Nymphaeus може да посрещне нуждите на всяко стопанство. Резервуарите за чиста вода с обеми от 260 литра до 450 литра осигуряват покриването на съвременните изисквания към пръскачките, както и гарантират пълното измиване на системата. В зависимост от модела на Nymphaeus могат да се монтират три Deutz двигателя 180, 200 или 240 конски сили, 4 задвижващи и завиващи колела с хидростатична трансмисия. Прескачката оборудвана с механично или хидравлично регулируем мост, осигуряващ колея от 1,80 до 2,40 метра, от 2 до 2,70 и от 2,40 до 3,05 метра. С неустоимото предложение на Pyrgos Agro ще спестите пари. Възползвайте се от офертата и заявете семена за пролетната кампания още сега. Новогодишният подарък на Pyrgos Agro към земеделските производители е в промоционални торби семена. Pyrgos Agro е ексклузивен представител на Института за полски и зеленчукови култури в Нови Сад, Сърбия. Годишно българската компания доставя хиляди торби с семена в различни краища на страната. Компанията е верен партньор на стотици зърнопроизводители, уверили се в качествата и безспорния успех на сръбската селекция. При авансово плащане до 20 януари 2018, Pyrgos Agro прави отстъпка по 10 лева на всяка закупена торба семена от слънчоглед. При закупуване на над 50 торби има допълнителна отстъпка – 5 лева на торба семена. Торбите от слънчоглед се състоят от 150 000 семена. 5 лева на торба семена ще получите, ако до 20 януари следващата година предплатите заявени количества царевица, а при закупуване на над 100 торби има допълнителна отстъпка –
5 лева за торба. Всяка една торба притежава 50 000 семена. За допълнителна информация търсете регионалните представители на Пиргосагро или се обадете в офиса на фирмата на телефон 0889 50 33 18. Знаете ли коя е най-голямата самоходна прескачка в света? Това е новата Харди Рубикон 9000. Тя бележи началото на нов клас в този сегмент техника и е предназначена да задоволи изискванията за производителност на големите фермери. Повече информация за Харди Рубикон ще научим от официалния представител на Харди за България – Булагро Машини АД. Новата самоходна прескачка Харди Рубикон 9000 е перфектно съчетание на капацитет и лекота на работата, което прави ежедневното пръскане лесно и бързо, като например над 10 000 декара пръскани площи на ден, при това с по-добро приложение и при по-високи скорости на пръскане. Голяма заслуга за високата производителност има увеличеният капацитет на резервуара. Това намалява чувствително времето за придвижване и пълнене и позволява по-дълго пръскане. Харди Рубикон има необходимата мощност и въртящ момент, за да носи безпроблемно по полето до 9000 литра и от 36 до 52 метра алуминиеви крила. Използването на най-технологично напреднали економичен двигател Cummins 8,9 литра с мощност до 380 конски сили осигурява максимално представяне, надежност и скорост до 55 км в час. Това е най-модерният двигател, мощен и в същото време тих и економичен. Пръскачката е с хидравлична настройка на работната ширина. Колеята на Рубикон може да се регулира в движение от 3 до 4 метра. Крилата остава стабилна дори в най-тежките условия на работа. Широката централна рама осигурява перфектна видимост в движение. Машината е с подобрен дизайн на кабината. Тя е широка и просторна, а седалката е с опция за подгряване и охлаждане. Ненадминатата видимост на Рубикон позволява цялото протежение на крилата да бъде в полезрението ви, без да прекъсва изгледа ви напред. И през стопанската 2018 производителите на пшеница и ечемик ще могат да разчитат на екипа и продуктите на Лебозол България, специалистът в листното хранене. Продуктовата листа на компанията предлага сигурни решения за всякакви проблеми на полето. Какво да включим в пролетните грижи за зърнено-житните култури? Вижте препоръките на експертите от Лебозол. Рисковете за пшеницата и ечемика през пролетно-летния период на вегетацията не са малко и не бива да бъдат подценявани. Недостигът на микро- и макроелементи може да доведе до по-ниски добиви с влошено качество. Ето защо от Лебозол България препоръчват листно подхранване на културите с необходимите микро- и макроелементи. Какво предлага портфолиото на компанията? Продуктът «Микс за житни СК» е течна смес на микроелементи с мед, манган, цинк и магнезий. Прилага се в доза между 150 и 200 мл на декар, а като резултати след третирането може да очаквате залагане на по-висок добив, по-здрави растения и повишено съдържание на протеини. Друга възможност е подхранване с «Квадрос СК» – течна смес на микроелементи с мед, манган, цинк и сяра. Дозата е между 75 и 150 мл на декар. С това листно третиране целим снабдяването на растенията с сяра, за да се усвоят основните торове и в последствие здрави растения, добър и качествен добив. В грижите си за пшеница и ечемик може да разчитате и на друг продукт на Лебозол – Triple SK. Той е със съдържание на мед, манган и цинк с акцент върху манган. Прилага се в доза 75 до 100 мл на декар. Друга възможност е третиране с 3-Max SK – течна смес на микроелементи с мед, манган и цинк с максимално съдържание на трите елемента. В доза между 100 и 150 мл на декар продуктът допринася за стабилен добив, качествено зърно и високо съдържание на протеини. Тези продукти се прилагат във фаза братене до начало на вретенене. Във фаза изкласяване от Лебозол предлагат три високо ефикасни решения – амониум TS200, разтвор на азотен тор с сяра. Прилага се в доза от 300 до 500 мл на декар. Vitalosol Gold SK е течна смес на микроелементи с мед, манган и високо съдържание на сяра. Приложен в доза от 150 до 300 мл на декар, той работи за добива и качеството на продукцията. С Nutriplan 36 в доза 500 мл на декар може да повишите хлебопекарните показатели на пшеницата и съдържанието на протеините. Затова за пролетната кампания 2018 отново се доверете на продуктовата листа на Лебозол България и експертното мнение на специалистите й.
И за пролетна кампания 2018 фирма Косат Семанс излиза с нови предложения. Най-новото попълнение в слънчоглед е хибридът Акажу по технологията Clearfield, а при царевицата хибридът Конфети в група по ранозрелост 360. Нека научим повече за тях. Акажу е най-раният Clearfield хибрид слънчоглед в продуктовата гама на Косат Семанс. Той се характеризира с ранен цъфтеж, който благоприятства доброто опрашване и пълнене на питата. В различни райони на страната Акажу се представя с много добри и стабилни резултати, като добивът превишава стандартите с до 10% при съдържание на масло между 47 и 49% в зависимост от условията и агротехниката на отглеждане. Ранният цъфтеж го прави изключително подходящ за засушливи райони. През 2017 година в Южна България Акажу надвишава средните добиви за района с 20%. Clearfield хибридът се отличава с изравнен посев и ниски растения, устойчиви на полягане. Също така е устойчив на синя китка до раса Е, което в съчетание с спазване на Clearfield технологията осигурява пълен контрол на плевелите. Конфети е най-новото попълнение в продуктовата листа на Косат Семанс в средноранната група царевици с FAO 360. Отличава се с изключителен стей, грин ефект и здрави стъбла. Тип на зърното, конски зъб, хибридът се характеризира с високо залагане на кочана 110-120 см, както и останалите хибриди царевица на Косат Семанс, което улеснява жътвата. Конфети със своя 16 редов кочан и 32-36 зърна наред с абсолютна маса от 320 грама предразполага към постигането на добиви над 1000 кг от декар, което е отличен резултат за тази група ранозрелост. По време на изпитването в България се представя с добра адаптивност в различни райони при различни условия и агротехника на отглеждане. През 2017 година резултатите от конфети са от 1040 кг от декар в района на Добрич до 1160 кг от декар в района на Русе. Отделно, добрият Stay Green ефект, който проявява, го прави подходящ за нашите климатични условия, в които има неравномерни количества валежи и периоди на засушаване. Хибридът има много добър старт в развитието си и бързо отдаване на влагата в края на цикъла. Това, уважаеми зрители, беше всичко от днешното издание на Бизнес новините. Не ни пропускайте и следващият път. Приятни минути с програмата на Агро ТВ.